H2O. С участието на Кари Бахайн, Фиби Тонкин, Индиана Еванс, Енгъс Макларън, Люк Мичъл. Сценарист Джос Кинг. Режисьор Джефри Уокър. Ела насам, маце! Да не те е страх от водата? Ние ще те пазим. Какво ти става? Снопка! Какво правиш? Не знам. Толкова е забавно през лятото. Прекрасно е, нали? Скоро ще свърши. Успокой се. Училището започва след 2 седмици. Не е това. Ема? Трябва да се радваш за нея. Тя ще обиколи света с родителите си. Знам. Но защо трябваше да замине? Това е последната година в гимназията. Сега кой ще ни помага с домашните? И на мен ми липсва. Къде ли е сега? Париж? Не, Зейне. Не сме се чували от 3 седмици, а сега ми пише, че има изненада за мен. Подарък за сдобряване? Какъв късмет. Трябва да се връщам при Луис. Сигурно се чуди къде съм. Върнах се. Здравей! Не си мръднал, откакто излязох. И какво? Имам една идея. Хайде да правим нещо. Добре. Ела тук. Ела. Пусни моята пица, моето списание и дъщеря ми. За пръв път ставаш, откакто си дошъл. Носи си слух, че си имаш свой дом. Не си ли си замислял да го посетиш? Прибира се всяка вечер. И се връща тук на сутринта. Това е заради гостоприемството ви, господин С. Тук ми харесва. Защо не се откажеш? Още не. Къде ще ходиш? На острова. Маколи? Не е ли малко късно за това? Гмуркам се вечер. Изключи смукача. Благодаря. Готова ли си? За какво? Изненада. Какво ще кажеш? Ами, страхотно е. Какво е? Моето кафе. Отваряме до вечера. Твое ли е? Парите са на татко, но аз съм управителят. Значи това си правил цяло лято. Някой трябваше да направи нещо с това място. От години е затворено. И аз това казвах. Наистина ли? Не си спомням. Знаех си.
Жива музика. Да, веднъж в месеца. И тази вечер на откриването. Откраднал си идеята ми. Трудно ще го докажеш в съда. Не се налага, ти си ми гадже. Значи всичко твое е и мое, нали така? Добре, де. Излъгахте. Мястото не е мое. Наше е. Партньоре. Какво ще кажеш? Здравейте! До вечера отваряме кафето на Рики. Заповядайте. Помните ли Джоснет? Сега се казва при Рики, отваряме до вечера. Ще има музика на живо и страшни сокове. Елате до вечера. Музика на живо. До вечера е откриването. Хайде! Елате, ще бъде жестоко. Ще има музика на живо. Вземете. Благодаря. Изглежда добре. Фантастично е. Да вървим. Какво мислиш? Днес ли е откриването? Да, до вечера. Не забравяш ли нещо? Ако говорите за входа, знам, че сте ми приятели, но парите ни трябват. Не, говоря за до вечера. Ще има пълнолуние, нощта на върколаците. Нали решихте проблема? Може би. Там ще има много хора и ако започнем да вием към луната... Ако до 10 всички не започнат да вият, значи съм се провалила. Здравей, как си? Кажи ми, че постъпвам правилно. И преди сме били навън при пълнолуние, нали? Не е това. Говоря за кафето. Падна ми отгоре. Не е вярно. Идеята беше твоя и го заслужаваш. Права си. Шефът. Не ме разбирай погрешно. Мисля, че е много мило, че той го направи, но аз винаги съм разчитала на себе си, а сега Зейн ми е шеф. Нали е казал, че сте партньори? Знам, че го каза, но дали ще се получи? Би трябвало да ми кажеш, че си въобразявам. Слушай, вече е късно да се притесняваш.
А какво да облека? Не искам да изглеждам прекалено официално. На теб всичко ти отива. Само не бъди по-хубава от мен. Може ли да вляза? Моя кабинет? Трябва да затварям. Влез! Време е. Не беше обикновена вода, нападна ме. Престани. Луис, говоря сериозно. Не е възможно. Слушай, Клео, ние знаем всичко за магията на русалките. Не знаеш. Това ли са бизнес отношения? Защо да не пофлиртувам с шефа? Не съм твой шеф, а партньор. Толкова се вълнувам. Да. Ти си ми приятелка, покажи малко фалшив ентусиазъм. Съжалявам, просто не мисля, че тази вечер трябва да сме тук. А къде да бъда в най-важната вечер в живота си? Вътре, прекарвайки си чудесно, разбира се. Това исках да чуя, да празнуваме. Нали е чу? Да вървим.